Здравейте! В следващите минути ще ви запозная с новия начин на въвеждане на контакти в Estate Assistant. С бутон Добавяне отваряме нова форма за въвеждане на контакт. Във формата имаме възможност за въвеждане на статус и вид на контакта. В полето статус възможните опции са потенциален, отхвърлен, активен и архив. Видовете контакти пък биват частно лице, строителна фирма, фирма, агенция или брокер. Изцяло променен е начинът на въвеждане на телефони, адреси, имейли и други. Нека въведем един примерен контакт. Тъй като най-масово се въвеждат телефони, по подразбиране за вид на контакта е избран телефон. С бутон Enter се придвижвам до следващото поле, където мога да избера вида на контакт. Възможно е обаче да въведа данни за адрес. В този случай в падащото меню ще трябва да избера опцията Адрес. Избирането на вида на контакта може да стане както с мишката, така и с бутон F4 от клавиатурата. Към всеки контакт имаме възможност за добавяне на неограничен брой записи. След въвеждането на данните, следва да запишем новия контакт. За целта се използва един от бутоните за запис, разположен в началото на формата. Както се забелязва, тук има добавен нов бутон Запис и нов. Той се използва, когато има да въвеждаме повече от един контакт и желаем да продължим със следващия без да напускаме формата.